Здравейте! Това видео е за декоративна плетка от кръстосани бримки с интересни релефни диагонали. Схемата е от 6 бримки и 2 реда, които се повтарят с 3 бримки отмествани. От опаковата страна се подготвя удължаването на бримките, а от лицевата страна дългите бримки се кръстосват и изплитат по специфичен начин. Ще ви покажа как. Започваме от опаковата страна. Първи ред от опаковата страна. Тук плетем 3 опакови, след което още 3 също опаково, но добавяме след всяка по една наметка. Опакова наметка, опакова наметка, опакова наметка. И следват 3 опакови. Опакова наметка, опакова наметка и отново 3 опакови. Опакова наметка, опакова наметка, опакова наметка. Втори ред от лицевата страна. Сваляме крайната бримка и следват бримки в групи по тройки. Първата тройка е с добавени към нея наметки. Спускаме наметките и издърпваме бримките, така че да се получат дълги бримки на дясната кука. С лявата подхващаме първата и втората и промушваме през тях третата. След което правим наметка и тези двете ги сплитаме заедно лицево за задната стена. Следващите 3 бримки просто изплитаме лицево. И отново сваляме наметки и издърпваме дълги бримки. Подхващаме първите 2, промушваме третата, наметка, 2 заедно за задната стена. 3 лицеви. Плетем така до края на реда. На третия ред сме от опаковата страна. Плетем го като първи ред с отместване 3 бримки. Тук започваме с бримки към опакови, към които добавяме наметки. Следват 3 обикновени опакови. Опакова наметка, опакова наметка, опакова наметка и 3 обикновени опакови. Това е схемата за този ред. Четвърти ред от лицевата страна се плете като втори с отместване 3 бримки. Тук плетем 3 лицеви, след което образуваме 3 дълги бримки, като изпускаме наметките, подхващаме с лявата кука първите 2, промушваме третата през тях, правим наметка и лицева свивка за задната стена, след което 3 лицеви. Образуваме 3 дълги бримки, кръстосваме ги една с друга, наметка, 2 заедно лицево за задната стена и отново 3 лицеви. Това е схемата за този ред и я плетем до края на реда.
Представих ви една много подредена, лесна плетка с красив диагонален релеф, подходяща за всяка прежда и за всеки сезон, за блузи, топове и жилетки. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!